следващите минути ще ви разкажем повече за уникалния житен режим на Петър Дънов, създаден преди доста време, но за него се разчу след откриването на серия от записки на учителя. Повече за него ще разберем в следващите минути от Калоян Гичев. Здравей, добре дошъл. Здравей, добре заварил. Има много рецепти в интернет за този житен режим. Разкажи как да го правим, за кого е подходящ и как точно се храним в тези 10 дни. Да, наистина има различни рецепти. Аз вярвам, че човек, ако реши да го прави, може би в даден етап от живота му всяка е правилна. Аз съм го правил през различните години и с сурово жито, само покълнато, и с запарено в термос, и с лимец, по най-различен начин. Да кажем как се приготвя житото всъщност, или лимеца съответно. Да, може да бъде приготвено по няколко начина. Един е да бъде покълнат лимеца и така да се употребява, или житото. Другия е да бъде накиснато от вечерта. И третия е да бъде запарено по някакъв начин, както в случая. Ти си ни донесъл мостър. Аз съм донесъл мостър, това ми е... Аз съм го сложил в този термос. Ще го взема аз, за да покажа на камерата. Сложил съм го в този термос нощи и съм го залял с гореща вода. В момента има и орехи. Да, тези орехи и орехите. Съм ги сложил след това. Днес съм ги сложил, за да ги пренеса по-лесно. Това е лимец. Така. А защо лимеца вместо житото? Защото лимеца, аз съм ходил на нива с лимец и там не се виждат следите, които се виждат в другите житни ниви. Тоест, той не се пръска. Това, че не се пръска, го прави лимеца е вид жито. Но древно жито. Както дивите ягоди и другите ягоди са едно. Освен това, когато се сее, семената не се потапят в химия. Тоест, лимеца е едно много хубаво и чисто жито в днешно време. На него не му е нарушен баланса на трица спрямо вътрешно съдържание. Понеже, когато житото стане много голямо, съотношението на трицата и на вътрешното се променя. И много често това понякога го прави човек с определени намерения. А понеже лимеца не е пипан от човек, там се оставяме ангелите, това, което са направили, да го приемаме. Добре. Ще ни разкажеш още преди това да поканя и нашите зрители, ако искат да се включат, ако имат въпроси, ако има неясноти относно житния режим. Ние така или иначе не споменахме за продължителността на този режим, за начина на хранене, за броя хранения, които имаме през деня. Да, храним се по три пъти на ден. За деня използваме 100 грама, предварително подготвен, само че 100 грама е сухия лимец, сухото жито. По 3 ябълки и 9 ореха. Като препоръката е да пиеме и гореща вода през деня. Хубаво е човек да започва деня си с гореща вода или с чай. Като е добре преди хранене човек да не е пил вода половин или един час и след като се нахрани също около час-два да не приема вода. Това се прави с цел да не се разреждат стомашните сокове и храносмилането да протече добре. Добре, спомена ябълки и орехи. В някои от рецептите се включва и мед. Комбинираме ли тези храни? Въобще как ги приготвяме? Учителя Бенисел Доно дава най-различни препоръки. Аз съм чел в беседи. Той много говори за житото. Някъде казва, че може да някой да мине 3 месеца само на жито. Някъде казва, че може да се добавят плодове. Другаде казва сезонни плодове. Тоест, има едно голямо разнообразие от методи, които учителя е дал и човек може да приложи този, който му харесва. Има някои практики, които са само на лимец, само на жито. Тоест, не се ползват ябълки и орехи. Така. Тоест, имаме разнообразие, може да пробваме на нас кое повече ще ни хареса. Най-разпространено е с ябълки и орехи. Към това нещо се включва и мед. И може би няколко капки лимон в топлата вода. Можем ли да сложим меда в житото и съответно да нарежем ябълките, да си направим някаква такава салата плодово-житна? Може би и така би могло да се постъпи. Аз лично меда не го слагам в него, го пия с водата, не го слагам в житото, защото така ми е по-вкусно, така усещам вкуса на житото. Ние, българите, слава Богу, до някъде сме запазили тази връзка с житото и се посрещаме и изпращаме, като идваме на този свят и като си отиваме с жито. И за други поводи.
И за сватба сега се сещам. Да. Кажи ми, необходима ли предварителна подготовка, как да настроим тялото си, мислите си за това, което предстои в следващите 10 дни, ако наистина ще правим този пост? Да, в деня, в който започваме, първия ден, си казваме: Господи, приеми ме в лечебницата на природата за 10 дни. И ние така през това време ще се подготвим през тези 10 дни да влезем в лечебницата на природата, което означава, че ще се пречистваме. Преди това е хубаво, ако се храним разнообразно, да постепенно, както в постите, да ограничим по-тежките храни и когато стигнем до житния режим, вече да сме на по-лека храна. Същото следва и при захранването. Постепенно, в зависимост до къде се връщаме, постепенно да навлеземе в храненето. Да няма изведнъж сътресения. Попаднах в интернет на информация, че първия ден след тези 10 дни, в които се храним с пожитния режим, е добре да хапнем картофена супа или поне някаква зеленчукова. Така ли е? И всъщност как да продължим в следващите дни? Да, тя е известна като ангелска супа. На 10-я ден се приготвя. Пак има различни рецепти за нея. Сваряват се картофи, някои могат да добавят магданоз, някой лук добавят, някой морков, но може и само картофи с вода. Тя наистина тогава е много вкусна супа. Като 10 дена не си ял нищо друго. Да. И вече на 11-я ден следва човек разумно да започне с захранването, с други неща. Ще те върна отново към началото. Знам, че е важно този режим да се започне в намаляваща луна. Да, когато е за изчистване, го започваме в намаляваща луна. Сега периода е идеален. Да, сега периода е идеален. От утре, уважаеми зрители, можете да почнете житния режим. Да, сега го правят хиляди хора. Още по-лесно е, защото има така колективно... Всички се нахъсват един друг, хайде да го направим, да, така ли? Да, има и групи във Фейсбук, където се споделят и така човек усеща една подкрепа. Когато луната е нарастваща, тогава е за придобиване. Когато искаме да придобием, примерно, някакво качество или нещо друго, може тогава да го направим. Според учителя той дава, общо взето човек не може да сбърка, ако реши да го прави. Може да го прави по всяко време на годината. Ти колко често го правиш? Аз го правя веднъж седмично. Всеки петък съм на житен режим. Но за един ден. Такива 10 дни правя няколко пъти в годината. Веднъж седмично какво ти дава и смисъл? Има ли ефект? Веднъж седмично има ефект, защото човек един ден в петък се свързва с житото. А учителя казва, че житото е емблемата на човешката душа. И то се жертва, както Христос се жертва. И всъщност това е един пост, който има и духовен смисъл. Ние да се свържеме в себе си, да намериме освен онази чистота и онези сили, които се жертват за другите и така да станем малко по-чисти и по-добри. Добре, аз понеже попаднах на много интересна информация, ще те помоля следва да я коментираш, именно свързано с дните за начало. В неделя се казва, че ако човек започне поста в неделя, се свързваш с слънцето. В понеделник означава, че ще развием любовта си. Във вторник силен тласък за ума. Сряда е началото на природната и вселенска терапия, или както учителят я нарича, природната лечебница. Именно днешния ден е такъв. В четвъртък, ако започнете с този режим, ще имате воля и сили да се преборите с проблемите и несправедливостите. Началото в петък ни бележи с Божието слово и любов. Ти защо избираш петък? И свързано ли е с това, което... А петък по-скоро е свързано с разпети петък. Угу. Деня преди Възкресението, да. Христово. Да. Добре, друго нещо, което е важно, през колко часа хапваме тези три порции жито? Разбрахме 100 грама, разделени на около 33 грама. Да. Така ли е? Или всъщност можем, ако сме по-гладни сутринта, да хапнем по-голямо количество? Няма... Може би може да се раздели, но то зависи много от ритъма на човек. Понякога, ако човек има възможност да яде, ми се е случило, ако нещо съм в някакъв такъв ритъм, мога да ям два пъти на ден. Вече зависи човек как е свикнал, но ако може да го дели на три, също е добре. Като съм пробвал и
най-в началото ябълките да ги ям сутрин, пък после житото. Обаче последните години си ям по една ябълка, нали, се опитвам да ги деля на три нещата и така да ги ям. Колко е бил, правил си целият 10-дневен режим? Да. Какви са усещанията ти след втория, третия ден? Знам, че тогава е най-критично и тогава могат да се появят и стомашни проблеми. Да. Аз съм нямал проблеми. Усещането е хубаво на чистота. Особено и вече и към 10-я ден. Човек се чувства някак си чист отвътре и не само физически, а и емоционално и ментално. Тези сили, които са в лимеца и в житото, и в орехите, и в ябълките, те са по някакъв начин проникват в човека и го облагородяват. Имаш ли сила, енергия? На мен ми се струва, че в някакъв момент няма да си много за спорт, да речем, и няма да си много съсредоточен в работата си. Има ли такова нещо? Мисля, че по-скоро за мен мога да кажа, че няма. Като разбира се, човек винаги може да пие вода с мед, ако нещо му се случи, но това не е толкова малко ядене. 3 ябълки, 100 грама жито. Някои хора не си го изяждат. Аз винаги си изяждам всичко, но... А не се ли чувстваш изтощен накрая? Не. Чисто физически? Не. Не ти идва да изядеш цял свят? Даже понякога човек си казва, защо пък свършва сега? Така ли? Да, защото тя тази чистота е малко... Човек като свикне с нея, привлекателна е, да. За кой е подходящ и за кой не е подходящ? И как да усетим дали ни е дошло времето да направим именно това хранене? Учителя дава препоръка, човек като започне, ако не му влияе добре, да се откаже, да го спре. Разбира се, това е на нашия разум. Няма рецепти и механизации. Ако го правим, чувстваме се добре и усещаме, че може да продължим, е добре да продължим. Но ако нещо вътрешно, сериозно ни спира, тогава може да направим някоя друга хубава практика и след време пак да пробваме житния режим. Слава Богу, хубави практики има много. Благодаря ти много за това, че беше днес при мен, за да ни разкажеш повече за този житен режим. Благодаря и аз, светъл житен режим на всички. Сега останете с Габи Василева и новините. Продължаваме и след тях с още любопитни теми.